И какво става, хора? Днес ще играем една игра в Roblox, наречена Need More IQ. Да. Roblox започваме. Може да... аз миналото видео почнах, ама айде. Може да ми давате идеи за игри в Roblox, които да пробвам и да играя. Добре, да пробвам. Finally, I already know what I want to do with my future. I will study so much that he will be the smartest in the world and I will master it. Thank goodness that is super mega ultra smart. He will tell me what to do. He's the inventor of Icometer 2000, the best and the most intelligent matter in the universe. Let's talk to him. Трябва да говори към неща. Здрасти, тате. Здрасти, сине. Знам какво искам да правя с живота си. О, да! Стои в леглото и да не правиш нищо. Защо казваш това, тате? За нищо. Искам да бъда най-умният човек на тази планета. Ти можеш да използваш твоя IQ метър 2000 да ми намериш IQ-то и да ми помогнеш да стана умен. Да стана по-умен. Сигурен ли си, че искаш да го използваш? Сигурен. Ти искаш го. 10 IQ. Отивай в стаята си, ти си много тъп. Трябва да отида в стаята си да правя домашно. Да говоря пак към баща си. Тате, сега съм по-умен. Сериозно? Защо? Защото си направих цялото ми домашно. И мога да отида до космоса? Не знам. Аз не мисля така. Да. Вече съм супер смарт, супер умен. Моля те, провери. Ще видиш. 20 вече. Сине, можеш Добре, трябва да имам повече IQ. Добре, вече няма да чета. Защото мързи. Да, никой не го интересува. Четиридесет и четири. Къде е балето? Това трябва. Трябва да ям. Баща пак трябва да говоря към баща. 54. Бай. Мале, гледам пълен зубър.
Къде му е списанието? Там е ето тук. Destroy. Защо? Само докосвам нещата. Това е повече. Къде има Magic Juice? Добре. Не бъде бързо. Значи, целта за днес е да го направим това преди трябва да го направим това целият епизод, защото не ми се занимава няколко епизод това да бъде. Просто ще скипвам всичко. Ако някой иска да паузира, вероятно няма да му е добре. Броколи. Броколи видях къде продавам. Защо трябва да сготвя? Да, бе, брат, айде да го взем. 75? Абе, не. Просто. Enkraj. One day. Какво трябва да направя? И къде? Окей. Това ще отнеме време. Оп, ето го. Да. Али. За колко робък ще струва? 500, няма да го правя. Yes. Окей, защо? Защо просто? Някои неща искам да ги скипна. Вест. Някои неща в това видео ще ме откършат. Къде? Къде е той? Нищо не правите. А, ето.
Мисля, че това е край на тази игра. Бъз стоп. Къде е спирката? Вау, technically. Но, къде е спирката? Окей, вероятно ще се върна като те открия, защото... Оп, ето. Где? То ми каза, че съм твърде умен и ми каза да сходя. Good ending! Ей! Добре. Вероятно това ще бъде от видеото. Ако ви е харесало, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате за канала и да напишете долу в коментарите каква игра да играя в следващото видео. Това беше от мен. Чао!